Уважаеми дами и господа, приветствам ви с добре дошли от името на двама близки до сърцата ви хора – Илияна и Илиян. Истинската любов се познава. Ти си най-честният и най-добрият човек, когато съм срещала. Влюбена съм в това, че умееш да оценяваш всяко едно нещо, което правя за теб и за нас. Ти си перфектната симбиоза между външна красота и характер. Така и не мога да определя кой от двете харесвам повече. За мой късмет не ми се и налага. Даваш ми сигурност и криле, като вярваш в мен. Даваш ми помощта си, но не решаваш вместо мен. Имаш най-красивата усмивка, най-готиния смях, най-хубавия глас. Чувството на наситеност, на топлина и близост, което изпитах на първата ни среща, ме прави един от късметлиите, имащи възможност да познаят какво е щастието. Исках да продължим хванати за ръка, докато не обиколим света. Обаче едно неподвластно чувство, което обединява всички тези сърца по света – любовта. Защото за света сега може да сте една личност, но за една личност, тук и сега, сте целият свят. Ready to fall. А сега имам удоволствието да ви обявя за съпруг и съпруга, моля да ги аплодирате! Всеки един спомен с теб ме кара да се усмихвам и всеки момент, в който те нямам и липсваш. Обичам те. Никога не съм усещала това, което усещам с теб. Искам да преживея всичко и да съм навсякъде с теб до края на живота ми. Обожавам те.